Добро утро, България, и от мен Жана. 9 вече минава и е време да зарежете всичко, за да седнем заедно с моите специални гости на сладки приказки. Казват, че на Коледа стават чудеса. И може би наистина това е вярно. Хората стават по-усмихнати, по-добри. Това е и времето, в което известни личности застават зад различни каузи и отделят от времето си безвъзмездно, за да могат идеите и посланията им да бъдат чути. Днес ще ви срещна с една родна знаменитост, която съвсем скоро реши да помага в високохуманни и морални каузи. Да дава вяра и надежда на хората в България, че трудностите в живота са преодолими, че всеки може да сбъдне своята мечта, когато има до себе си солидарно и безкористно протегната за помощ ръка. Казвам добро утро сега на рапъра Бобо. Добро утро. Нека да споменем в началото на разговора, че съвсем отскоро ти членуваш в едно благотворително движение. Какво те накара да го направиш? Какво те накара да станеш част от него? Ами, не беше трудно да ме убедят, тъй като аз съм от хората, които знаят какво е да нямаш. И не беше трудно да ме убедят да застана зад определена кауза, зад определена организация, която се занимава с благотворителност, тъй като мисля, че всеки от нас е длъжен да го направи, в смисъл да е полезен на обществото си. И така. Поздравявам те за това твое решение, което си взел. Преди дни пък присъства на изписването на първото бебе на това движение. Кажи ми как се почувства в един такъв момент, защото много хора като теб, да, включват се, обаче като че ли очакват за всяко свое добро дело да им се благодари, да се благотворят, едва ли не, не може да, така. Да, някой използва благотворителността като пиар и като начин, нали, да се изтъкнат. Mm-hmm, в моя случай не беше точно така. Чувството, нали, да отидеш в родилния дом и да видиш новородено пеленаче, което, нали, за което организацията е помогнала, нали, всичко да е окей покрай раждането, покрай отглеждането. Въобще то да се появи, да, на бяла свят. Да се появи въобще. Чувството е жестоко, просто много добре се почувствах като част от нещо много голямо и много истинско. Как мислиш, Бол, какви са твоите наблюдения? В днешно време хората повече помагат или повече се затварят, все повече се затварят своята черупка и не ги интересува какво се случва с ближния? Ами, ще ми се да искам да мисля първото, но за съжаление не е точно така, но има хора, които им се ще да помогнат, но не им достига време и въобще може би не знаят как точно да помогнат. И затова са такива организации, които да улесни начина, който да се помогне. Нали? Има хора, които имат възможност и много е по-лесно така, когато е организирано това нещо. Да. Разбирам, да. А има ли благотворителна кауза, в която не би се включил? Ами, ако е благотворително, наистина е, нали, за благото, както казвам, защо не? В смисъл, няма такава кауза. Добре, представи си, че навън е минус 15 градуса, студ, сняг. Да. Налага се обаче да помогнеш на някоя баба или семейство, които или са загубили дома си, или просто са забравени от света. Ще отидеш ли там? Аз не съм много по студовете, тъй като съм наполовина африканец. Именно, затова ти дадох конкретния пример. Да. Но защо не? В смисъл, това на мен няма да ми коства кой знае колко. Ще пия 2 аспирина и ще се оправя. Докато ако знам, че това ще помогне на тези хора, не мисля, че ме спре. А я ми кажи, ти някога изпадал ли си в ситуация, в която си имал остра нужда от помощ, а е нямало кой да ти я даде, кой да ти подаде тази ръка? Да, разбира се. Цялото ми детство беше свързано с това. Нали? Да съм, в смисъл, малък работя и винаги съм ставал с мисълта, че трябва да намеря от някъде пари и да помогна на семейството си и така нататък. Много добре знам какво е и затова може би лесно убедиха да се включа в тази организация и мисля, че това е мой дълг. И така. Кажи ми сега малко и за професионалната част на нещата, да си поговорим за музиката. Защото знам, че работиш сега върху един албум от доста време. Обаче какво ще се случва с него? Той ще се появи ли на бял свят? Кога ще стане това? Ами, ще се появи. Той, да речем, че е готов този албум, но реално не е много добре човек да издава албум преди хората да научат поне
3-4-5 парчета. Mm-hmm. Реално, ами ти имаше много добър старт с Дим да ме няма да, графа. Но това не е достатъчно. Мисля, че по-добър старт от този, нали? Да, не е достатъчно според мен и не мисля да не бързам. Тъй като сега работим с Symphonics, нещата се правят в Австрия, много, много време отнемат, за да достигна качеството, което искам. Защото е много лесно така да претупам нещата, айде едно бумче, готова работата. Така. Аз искам нещата да са изпипани. И а да очакваме ли един такъв подобен хит, какъвто направихте с графа и печенка? Ами да ви кажа, не мога да се наемам с така отговорност. Нали? Да. Много високо вдигнахте. Много, летата. Да. В смисъл, това е нещо, което рядко се е случвало. Такъв голям хит и не мога да се нагървам с отговорността да кажа, че ще направим нещо уникално. Работиме много, в момента монтираме клипа с Redman. Много хубави неща случват за напред, просто хората трябва да очакват. Да очакват, да. Да очакват много изненади. И пак искам да те върна към личният ти живот. Ти, както казах, малък се оправяш сам. Знам, че не познаваш баща си, не знаеш кой е. Преди време беше решил да заминеш за Африка, за да го търсиш, за да го откриеш. Отказал ли си се от това? Не, не съм се отказал. Просто ще ми трябва малко време, за да намеря точно локацията. Адреса, на който съм. Аз знам кой е, но просто не знам къде живее точно. И начина да го намеря чрез хора, които го познават. Аз вече съм намерил контакти и така нататък. А го изпитваш ли мраза към този човек? Не, напротив. Какво изпитваш? Какви чувства те? Просто не го разбирам. Нищо повече. Нямам лоши чувства. Просто не го разбирам. Затова искам да се срещна с него и да разбера какво го е подтикнало, нали, да остави детето си някъде. Какво ще му кажеш, като го видиш ай така очи в очи? Какво искаш да му кажеш? Или да го питаш, може би? Ами... точно това е. В смисъл бих го питал защо. Що го направи? Да. А мислиш ли, че той след толкова години... не сте... колко години вече не сте се виждали? Ами аз съм бил на 3 годинки, сега ще стана на 29. Доста. Доста. Мислиш ли, че той ще откликне на твоето желание да от тук нататък да... ами да, предполагам. Поддържате връзка. От това, което знам от майка ми, той е добър човек. Просто религията му е по-различна. И може би това го е потикнало така. Той там си има семейство и така. Просто по някакъв начин го разбирам до някъде, но искам да разбера много неща, които не знам и така. Добре, и малко по отношение на жените, знам, че неотдавна се раздели с твоята приятелка. Да. Всъщност си дадохте свобода, нали, дългогодишна, да. След дългогодишна да. Връзка. Тази свобода продължава ли? Продължава, да. Добре ли се чувстваш? Ами да, свободен. Мога да кажа, че много по-добре се чувствам така. Все пак млад човек съм и имам нужда от да се развивам и да гледам общо взето музиката си и нещата. А мислиш, че всъщност някога ви отново ще се съберете? Как ги усещаш? Ами, не, едва ли. Едва ли. Да, по-скоро ще останем приятели и така. То това е най-важното. Да, като двама ще се разделят, не да започват да се мразят. Абсолютно, да. И така мисля да продължим. И сега по празниците сам с кого ще ги посрещнеш? А, не, имам много приятели. Приятели? Да, имам много приятели, които... не, чак много като бройка не са, но са много истински хора около мене. С тях ще бъдем празниците. На Нова година? Къде си? Ами, предполагам, че ще работя на Нова година. Но пак ще се забавлявам си с моята работа. Ще работиш, ще се забавляваш. Да. Сега един такъв въпрос. Скажи ми, падаш ли си по русимански? Каква? Бившото ти гадже с блондинка ли беше? Не, брюнетка е. Брюнетка, ето, уместен да. Въпрос. Падаш ли си по русимански? Ами, падам си, да, защо не? Но не ми е приоритет. Русото. Не ти е приоритет. Питам те, защото след малко в студиото ще влезе една изключително талантлива блондинка, певица с страхотен глас. Освен това, първи стъпки в актьорската професия прави не при кого да е, при Стефан Данаилов в неговия клас. Ще си говорим за най-новата й песен. Би ли направил дует, примерно, с някоя новоизгряваща звезда? С руса звезда. С руса, добре, може би и с руса. Разбира се, да, както графа ми подаде ръка, нали, деца вика... Да, но графа все пак е да графа, блесна, нали? Лесно е да изпееш песен с звезда като графа точно, и да станеш номер едно. Аз съм длъжен да предам щафетата и аз винаги съм се занимавал, нали, като композитор съм писал песни за много неизвестни и недоказани изпълнители. Така че не е проблем за мен. Бих подкрепил всеки, който е талантлив и може.
Много ти благодаря, Бобо. Радвам се, че си толкова положително настроен човек. Еми, предвид всичко, което ни се случва напоследък. Напукна всичко, трябва да бъдем положителни. Абсолютно. И особено покрай тези светли празници, които идват. Пожелавам ти да си ги изкараш страхотно, да ги запомниш за дълги години напред. Благодаря ти.